Добре хора, днес ще правим две неща. И здравейте хора, ние сме братите индианци и днес решихме да ви покажем това наше старо видео, което бяхме направили преди изключително много време, 2021-2020, не съм сигурен точно кога беше, но то беше за един друг наш канал, който се казваше Super Unboxing The Box. Не съм сигурен дали точно го знаете, но той беше първия ни канал. Той не беше само с Алекс, той беше като цяло с всички. Но ние много си го харесвахме и там бяхме пуснали това видео, но поради някакви обстоятелства ни го изтриха. И аз съм изключително тъжен за това, защото този канал беше първия ни канал с всички наши приятели, защото ние с Вики знаят да имаме си канали, Super Danny Games и Mega Vicky Gaming, и Алекс също си има, да, ама останалите ни приятели си нямаха и имахме канал, който беше общо за всички видеа. Там беше и Ката и всички като цяло, но май по-добре е така с отделни канали. Сега си имаме и Гига Мега братята, за които се абонирайте, и братите индианци, за които също се абонирайте. И мисля, че така е супер. Добре, време е да започнем от начало, да се върнем в 2021 година. И е време да се върнем. Приятно видео! Добре хора, днес ще правим две неща. Футбол и... Той ще каже какво е това. Скочи! Так, тук разбирате, скочи. Ето по този начин. Време е за скачане, да видим. Пази се! Мишето, Алекс може да сте го виждали в едно от моите видеа. Не се затруднявайте, видеото е на Майнкрафт, не си правете труда да го търсите. Ама Мишата изобщо. Ето го първия скок, сега ще пробвам аз. Аз участвах в едно от твоите видеа. Да, само се... Много от моите. Да, само да се разкараш. Успях. Между другото хора, не се чудете защо от време на време се виждат такива маски, които съм сложила, защото просто не знам дали ме е разрешението да пускаме Мишата в YouTube и затова. Добре. После ще играем и Мишата ще участва в футбола, нали Мише? Да. Скоците. Ето го Алекс. Да, че аз побия. Ето ме и мен. С маска сте. Не знам. Това би трябвало да е лимон, ама ме расте като лимон. Правих се на интересно нещо там. Аз това време оправям камерата. Вижда ли се добре? Камерата май е наобратно. И нищо не се вижда. За много слънце хора. Сега папец е много тъмно. Не ще да фокусира. Ако поставим така камерата. Хора, ще трябва да натисна на след малко хора, защото трябва да поставя камера. Добре, хора, да снима добре. Ето ги двамата участници. Чакаме оня, знаете кой. Викторе. Да, Викторе! Чакаме. Нали не правиш така? Викторе! Викторе! Добре, до след малко. Или изчакайте, после ще дойде Вики. За секунди. Ще кажа 3, 2, 1 и той ще се появи. 3, 2, 1. Добре, ето ги. Ето ги са участници, да могат да се виждат добре. Това е Алекс. Оня със синята тениска, ако го знаете. Вики! Това си е тениска, Его. Аз съм братанята. И Мишата. Добре, обаче... Хора, моля ви, не питайте какви са тези ужасни маски, които съм им сложил, но те ги слагам просто защото искам да имам маска на мене. На Мишата просто, защото... На една вратата и че повече тя ще гледате, не нас. А коя? Унази врата. Ето там е Вики. И Алекс. Дайте да почнем. Истински правила, не някакви... Не твоите тъпи правила, дай.
беше гол. Тук бутна камерата. Не, това не е гол. Гол е там. Това е гол. Това е гол. Наша врата са двете дървета. Добре, аз съм на вратата. Я ме виж тук по-близко. Какво е това, бе, човек? Какво е това, бе? Махай се. Ти си Не ще да ти гледа Ориго френщините на камерата. Освен мен. Гол. Не. Оле, как го спасиха! Чай, Дани, стопите, ама мишата я биваш сред ръце някога. Ама мишата е много по-малка от нас, оставя, тя може. Подай, бе! Кое? Кой? Миша, дай, аз трябва да първа. Това. Никой не знае защо се чуват мухи. Това не е гол! Пореден път! Вратата е това! Ето и на камерата да покажа. Това е врата! Да знаят те! Това! За милионен хиляден път ми го казвам, ама те викат, че е гол отстрани. Дай на мен, аз да я фърля. Аре, бомяк. Това беше много ясно, нали? Извън ринг, наша топка. Наша топка. Тяхна топка, хора, не разбрахте ли вече? Не беше гол. Беше малко... Не беше точно вътре във вратата. Миша, дай! Дай, Миша, аз трябва да я фърля сега. Ама не можем... Какво се случва тук, бе? Тук права е станала някаква тотална караница, кой ще фърля топката, че Вики е лежал по пода. Бе, просто не мога да разбера точно какво се случва тук. Трябва да... Добре, айде фърля! Ма никаква топка не идва. Чакай, Миша, аз съм вратара! Миша, аз съм вратаря, трябва аз да я фърля. Ма, Миша, аз съм вратар! Мишата е по-малко, остави. Гол! Гол! Ма, верно, Вики, изобщо не пази вратата, той беше от другата страна. Вики, Мишата вкара сега само защото ти не стоеш насред. Като изро, че си излагаш много пред камерата. Мишата, може ли? Ма, Мишата е по-малка на нея и да разрешаваме да играе с ръка. Това вече много гадно. Добре, тя на 5 години, а ние сме на... Аз съм на 11, а вие сте на 8. Сега се направи сметките. Аз съм на 14, тогава съм бил на 11, като съм че това е било преди 3 години, точно 2021. А Вики и Алекс са били на 8, пъти изпечетър малко и не знам кога изобщо сме покажали това видео, което е много интересно. Но явно е било през 2021, щом аз съм бил на 11. Но вече изобщо не изглеждаме така и много странно. И Вики тук просто го няма. Някъде се изпарил. Миша, дай се първо, дай се първо. Не, бе! Не сте честни! Не бях аз Мишата вече. Аз
Добре. По-добре съм с диктор, нали? Какво? По-добре съм само толкова. Аре. О, его, идва с Brawl Stars-а. Да коментира пред камерата. Brawl Stars. Още коментираме! Я това видео да спре! Хора, време е да пробвам да пресъздада този момент. Ей са, след 3 секунди ще го направя. 3, 2, 1. Аре! Ой, го идва с Brawl Stars-а да коментира пред камерата. Brawl Stars. Какво ще коментирам, бе? Я това видео да спре! След карницата на Вики. Между другото, той каза, че идва нов герой в Brawl Stars, тъй че може да гледате премиерата си. Случайно, ако отидете до нея. Хора, нямам представа за каква премиера говоря, ама все пак мога да направя видео на Brawl Stars, защото наистина има нов герой в момента дойде. И така че абонирайте се и за Super Danny Game, за да може да не пропуснете, ако направя някое яко видео. Наша! Твоя по-скоро. Къде туфта? Мале хора, това видео е толкова объркано, дори не мога да разбера какво точно вземам предвид да кажа с това губя. Дай беше на мене. Ама Мише, да се радуваме поне. Верно ли беше гол? Да. Браво. Дай на мене. Майко. Знам. Това е дърво. Не знаех, страшно много нови факти в това много поучително видео. Какво каза Мише? Ами добре, очевидно е време за краят на нашето видео. Вече 13 маша, ама с какво ще го продължим? Да прасите лайк, да прасите Бутона за абонирането. да, и камбанката за излия. Ако го чухте, защото е доста далече. Да! Беше чакай там. Добре, и не забравяйте на 5000, на 1000 последователя си показвам лицето. И хора, Точно така, хора, абонирайте се за канала, праснете камбанката и лайк бутона и разбира се, коментирайте ако искате. И споделете това видео, за да може възможно най-много хора да го видят. И това е. Също така аз няма да си покажа лицето на 1000 последователя, да не сбъркате. На 100 000 последователя ще си го покажа, ако някой ден стигнем, и ви обещавам това. Ето хора, може да се абонирате за канала, и тук може да гледате някое друго видео. И чао!